Здравейте, искам да ви дам едно просто упражнение как може да подобриме мъртвата кост, която излиза много често при палеца. Най-често е при жените, ето в тази част тук. Ето това е упражнението. С дясната ръка кръстосваме пръстите и ги наместваме в този ред и държиме така. Идеята е този палец да отиде в тази позиция, защото много често при жените, при носенето на обувки с топчета, тази мъртва кост или този валгус, който се нарича, изкача. Това нещо може като причина да се появи от наднормени килограми, защото тежестта на тялото натиска стъпалото и така по този начин палеца иска да разшири стъпалото, за да може да бъде по-устойчиво. Затова с това просто упражнение може да си помогнете да балансирате и да върнете палеца в неговото нормално състояние и да регулирате съответно и теглото. Защото палеца вече няма да има позицията, в която да компенсира теглото. Помислете и върху това как разпределяте тежестта на стъпалото от едната и от другата страна. Дали носите чантите от едната или от другата страна. Винаги тялото балансира с един мускул от едната и от другата страна, за да изкриви повече палеца. Това упражнение, което ви дадох, от едната и от другата страна с ръцете. Чао, до нови срещи!